съм за. Почувствах, че съм жив от твоята нежност. Започнах пак да вярвам в чудеса. Изпълни се животът ми с безбрежност. Светът ми става по-красив и мил. Денят ми се изпълни със значимост. И сякаш до сега без теб съм бил. Една душа захвърлена в пустиня. Един самотен повик полетял. Ранена птица в бури оцелява. Сега отново пак се чувствам цял. А ти си моята лястовица бяла. Уважаеми младоженци, хубаве, родители и гости! Днес, 25 юли 2024 година, ще бъде сключен гражданският брак между Селвет Сулейманова и Осман Богданов. Кумува Айше и Денис Алиев. Гражданският брак ще бъде сключен от длъжностно лице в гражданско състояние при община Ямбол, госпожа Диана Аркова. Уважаеми младоженци, съгласно изискванията на Семейния кодекс, за да бъде сключен вашият граждански брак, трябва пред мен, като длъжностно лице по гражданско състояние и пред вашите свидетели, да заявите желанието си да встъпите правноправен, доброволен и траен брачен съюз. Вие, Селвет Сулейманова, желаете ли да встъпите в граждански брак с Осман Богданов? Hablaba con él. Селвет и Осман Богданови за сключен. Честито може да целуните го. Чао ли? Чао ли? Hazır. Yes.
Ai, Dom. Ai, bravo.